нали, гледам ви коментарите, защото брат, буквално майка ми. Абе, тъго за разправяне, тъй че и много тъжно. Ко тако? Да, точно така го казах. Днеска ще реагираме на мой коментар. Не на мой коментар, ами на този човек, дето е избрал този коментар. Единствено беше един човек, тъй че мисля, брат, да реагирам на той клипче, брат. Ай, да реагирам е. И тъй. I am terrified of playing this character. What? Yo. Yeah. Oh, not wait. Oh my god! What? I can't do this character. So what is this character? This character. You're constantly being attacked. This character has a brother, and Yo. that brother is annoyed at you. And you can chain him down, Брат, but only for a то limited сега не amount ми of се time. And привежда, then if he touches you, защото и then you по-ще гледаме don't геймплей. decide. If he Чил, бро. if he touches, Няма проблем. Йо. what? Oh, I got a 0.02 speed up. wow, we're really booking it now. Which Oh. Oh. We've lost him. Krampus, you bitch! You're gonna make me lose my devil deal. Let me out! Oh my god, please, just give me like a brimstone or something. Ще мога да ей тука. Тъй че. Нека. I wonder if that works with static. Okay. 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 Йо. Yeah, sure, fuck it, why not? Чил. I'm excited. Брат, не се псуваме тука. Или не псуваме като цяло. Тъй че. Holy cow, this is the one. Тук сме гейминг канал, тъй че. Може само игри, That's stop. само мама и татко, ако имате. Oh my god! И баба, ако имате също. Баба. Go Който не е away! разбрал. Да, братчет. Братчет, който има. Fuck? Поздравявам ги. Oh my god. И I died! живи и здрави. Ще снимам още клипчета. Може и от някой от вас да се присъедини. Просто като малкът на It was so much easier when you're not being chased around. натисните и то. Ша. Might just kill him on the next floor Или просто and take the loss. брат, просто го And I'll just напиши в like beat it. Дискорд. Това, дето е в описанието. И ще се присъединиш към моя Дискорд сервер. Който е само за игри, само да кажа. И там ще уча в някои игри. И ви е мен в други игри. И тъй. Заедно. Oh, thank god. Oh my god, don't do this to me. Още сега го пречувствам, че ще има много екшен, тъй че нека да ви покажа. Добре, не знам. Брау! Да, тук май? Брат! Защо съм толкова тъп? Тъй. Ето... Аз... Без... Защото хората... Брат, спокойно. Все някога ще ги видя. 10 абоната. Буквално, брат, който се абонира за мен,
Аз му връщам. Ето. Всичките аз ги връщам. Без самоче. Без, както виждате тук. Без. Тъй, че абонирайте се. Аз ще ви върна абонирането. И така че подкрепяме сами. Чао.